Аудиокнига Наш дом на Медиумашик Шавиер Глава 9. Проблемът на храненето Зашеметен от гледката на великолепните градини, помолих Лизиас да си почине с мен за известно време на една пейка наблизо и той с готовност се съгласи. Бях изпълнен с приятно усещане за мир, гледайки грациозните пръски и цветна вода, която се издигаше във въздуха, образувайки сложни модели. Когато човек наблюдава тази огромна трудова колония, Казаха замислено, стига до въпроси за всякакви евентуални проблеми. Например, въпроса за доставките. Тук няма Министерство на економиката, нали? Този клон на службите, отговори Лизиас, преди заемаше много по-голямо значение тук. Тогава нашия губернатор реши да намали колкото е възможно повече броят на практиките, които могат да ни напомнят за чисто физически явления. Следователно, дейностите на отдела за доставки бяха ограничени до просто разпространение под пряк контрол на Централната администрация. Всъщност това беше едно много важно решение. Нашите записи показват, че преди един век колонията е претърпяла големи проблеми да адаптира нейните жители към принципа на простотата. Много новодошли в наш дом, все още напоени с земни пороци настоявали за най-екстравагантно настаняване, включително разнообразни ястия и стимулиращи напитки. Само Министерството на Божествения съюз поради присъщите му характеристики отклонил такива злоупотреби. Останалите прекарвали времето си претоварени с проблеми от този сорт. Нашия губернатор обаче не спести никакви усилия, за да сложи край на омръзната ситуация, внасяйки решителни мерки срещу нея – в момента, в който той пое административните си задължения в астралния град. Някои от нашите по-стари мисионери ми разказаха за това време. Те казват, че по молба на губернатора са дошли 200 инструктора от една много висока сфера, за да разпространяват нови теории за дишането и абсорбирането на живи елементи от атмосферата. Много бройни лекции били изнесени по този въпрос. Много от нашите собствени експерти били против тези иновации, на основание, че, тъй като колонията служи като преходна зона, би било несправедливо и опасно да се поставят новопристигналите духове на такива драстични промени. Те вярвали, че такива промени могат да причинят сериозни проблеми и увреждане на духовните тела на нашите пациенти, но губернаторът не се е предал. За 30 години лекциите, иллюстративните примери и техническите обяснения продължили без прекъсване. Различните издигнати духове стигнали до там, че да формират публични протести срещу действията на губернатора. Те многократно използвали Министерството на помощта с пациенти, които се обявявали за жертви на новата оскъдна диета. По време на тези кризи, тези, които били против промяната, засилили атаката си. И все пак губернаторът никога не прибегнал до наказание. Вместо това, той призвал критиците си в правителствения дом по един бащински начин, разяснявайки целите и ползите от новата програма, подчертавайки нейното превъзходство като ефективно средство за духовност. За най-упоритите той щял да организира учебни екскурзии до по-високи сфери, спечелвайки така голям брой от тях. След дълга пауза аз казах, моля Телизиас, как свърши тази градивна борба? След 21 години на постоянни усилия от страна на губернатора, Министерството на издигането се поддаде и намали доставките си до строго необходимото. На Министерството на изясняването обаче му отне много време да последва този добър пример, благодарение на по-големия брой свикнали с логическите и математически науки, духове, работещи там. Те бяха най-упоритите противници, все още вкоренени в техните земни идеи, че поглощането на протеини и въглехидрати е незаменимо за човека – те настояваха да запазят идеите си тук и всяка седмица изпращаха на губернатора дълги доклади, пълни с предупреждения и наблюдения, тестове и цифрови данни, подкрепящи техните претенции. Такова нахалство достигна до точката на арогантност, и все пак търпението на губернатора никога не го провали, след като реши да не действа сам. Той получи помощта на високо развити същности, които ни ръководят през Министерството на Божествения съюз и заедно разгледаха всеки един от тези документи подробно. Докато учените умножаваха аргументите си и правителството беше задържано за известно време, опасни смущения се развивали в отдела по възстановяване, сега известен като Министерство на възстановяването. Някои от по-малко развитите духове били хванати в духа на бунта като тези от Министерството на изясняването и действали направо отчаиващо. Атмосферата на размирици разделила колонията, излагайки наш дом на опасни атаки от жителите на ниските зони. Такива същности се опитваха да осъществяват нашествие в нашия град, възползвайки се от пробива в службите на отдела по възстановяване, в който много работници извършваха нелегални сделки, за да задоволят нежелателните си пристрастия към храната. Алармата беше дадена. И въпреки, че кризата представлявала сериозна заплаха за всички нас, губернаторът запази обичайната си ведрост. Той помолил Министерството на Божествения съюз за среща. И след като изслушал нашия най-виш съвет, Министерството на комуникациите временно затворило. Той наредил подземята на Министерството на възстановяването да бъдат подготвени за изолиране на повечето опорити бунтовници. Предупредил Министерството на образованието, чието нахалство беше понасял 30 години – и постановил всяка по-нататъчна помощ за по-низките региони да бъде преустановена до следващо нареждане. За пръв път в неговото управление електрическото оръжие в стените на града се включило, за да излъчва магнитни стрели като мярка на отбрана. Нямаше нито битки, нито атаки от страна на колонията, само решителна отбрана. В продължение на повече от 6 месеца диетата на астралния град беше редуцирана до живото поддържащите принципи в атмосферата, електрическите, магнитните и слънчевите елементи в водата. Така за първи път колонията усети възмущението на един добър и справедлив дух. Кризата най-сетне на приключила с победа на правителството. Министерството на изясняването само призна грешката си и подаде ръка на празника на губернатора, а той, разчувстван до сълзи, заяви, че принципно доброто разбиране на съграждането му е била най-скъпата награда за сърцето му. Отделът по възстановяването беше повишен в Министерство и градът се върна към обичайната си рутина. От тогава само Министерствата на възстановяването и помощта позволяват по-голямо количество хранителни вещества поради ниската духовност на много от техните пациенти. Във всички други Министерства диетата е ограничена до най-важното, според правилата на най-строга уравновесеност. В днешно време всеки е съгласен, че привидно произволното налагане на управителя е било най-ценната мярка за нашето съглашение. Нашия контакт с материалните неща беше намален, довеждайки до една по-голяма духовност. Лизия запази тишина, докато аз размишлявах дълбоко върху големия урок, който току-що бях получил.